Куровско, организирано от гражданска инициатива за суверенитет на България и държавите по света. Шествието се реализира с активното и специално участие на Международна младежка организация, Българска асоциация Витязи Хан Аспарух. Това са децата, които носят венците, знамената, които стояха най-отпред на шествието. 3 март, свещена дата. Дата на едно възкресение. Възкресение на един народ, който 5 века беше за своята политическа и духовна свобода. Народ, чието национално самосъзнание бе подложено на геноцидно унищожение. Народ, който се съхрани и оцеля благодарение на силния си дух, православна вяра и свещени традиции. Българските просветители и книжовници съхраниха духовното наследство, докато дойде времето на възраждането, когато великият Паисий запали огъня на националното пробуждане. В последните години сме свидетели на опити за подмяна на историческите факти. Опити за зачерпване на историята ни, написана с кръв, и замяната ѝ с фалшива, продиктувана от съвременни геополитически интереси. Изместват фокуса на общественото внимание от датата 3 март и съзнателно го съсредоточват единствено и само в българският ни принос. Но нека не забравяме, че Бог е този, който решава и всичко става по Негова воля. Че свободата ни е дар от Бога, дар изстрадан, дар измолен от измъчения български народ. Но ако не уважаваме този, чрез който Бог е реализирал своя велик промисъл, тогава проявяваме неблагодарност и към Бога. Всеки човек се ражда със своите малки или големи задачи, а някои хора и народи са натоварени да извършат велики дела, които променят хода на човешката история. Една такава мисия за цар Александър II и руският народ бе освобождението на България от османско робство. Мисия, изпълнена блестящо с личното присъствие на царя на фронта. С това той още веднъж затвърди прозвището Освободител, дадено му от обикновените хора след отмяната на крепостничеството. Българската народна памет помни. От нея никога не ще бъде изкоренена истината и благодарността. Ще чуем стихотворението „Опълченците на Шипка“ в изпълнение на Никола Радев от Международна младежка организация Българска асоциация Витязи Хан Аспарух.